Бат Бойко, тук при мен е Зон 2000 и днеска ще играем, кой беше бе? Hunger Game. Абе да сега ще играем. Да, айде да почваме. Чакай да се нагласа. Как се казваше? Ела след мене, къде? Тук идвам. Идиш ли да Бойко? Да. Той по принцип се е кръстил Зона 2000, обаче му пише отгоре друго име. Нещо му е станало. Те. Какъв са? Ела тук. Къде са? Да ти си колото. Кое бе? На мен ми заби. На мен ми заби. Да ти си колото. Кое второто е? То не ме ли видяш къде вляза? Не. От коя страна? От всяка неща идвам. Давай, тук мърдаш пак ти бе. Чакай, че излагаш колко сила види. Чакай ви, какво стана бе. Ах ти лага. Нали дай? Ах ти лага бе, брат. Лага. ми. Чай се усиля звука. Да чакам тук. Чакай, 20. Така. Какъв е този бе? Филипи. Ноел. Какво си гадно, бе? Какво? Ти какво е гадно? Ай на българско съм брат. Виждаш ма. Чакай да оправям си българския така. Нищо не мога гледам. Тук съм. С текчър пак съм. Чакай бе, обяснявам на хората. Обаче такива са. Чакай бе, оправям се тук на български, не разбираш ли? Оправям се езика. Готово. Къде? Виждаш ли всичко? Това? Как ми казва? Survival Game, Click, Join, Arena 2. Какво? О, забра. Влязах последното! Натисни последното. Ела тук! Ела! Влиза сега тук. Аз вече влязах в някакъв Hunger Game тич. Вау! Къде си? Доста хора. Влиза някъде. Къде са? Последния! Покрива, аз съм в пътя. Да, аз седя тук и чакам. Покрива и те не дупки. Абе, давай, влез долу, аз тук не мога отварям често и нищо не мога отварям. Чисто, гледате гласа. Добре. Добре, като ми забива. Ела съм всичката арена. Да, аз съм в същата арена, слязал съм долу. Ето, пусна маето. Ела, бе, ти не съм мърт. Истинно, аз съм до тебе. Да, сега трябва да почнем Hunger Games. Сега ще почне. 11 до... От Ставаме. 11 до 24. Виж колко човека сме. Да, Значи двамата и накрая се убиваме. Да, ако някой не уби, и двамата. А ти някой дай да ме уби. Айде бе, има да почваме. Чакай ми тук спусти. Ами се спра на пауза, докато почнем. Тук сме. Чакам него да влезе в сървъра. В този мап. Аз не знам кой ще стана. Чакай да си махна скайпа. Отлично. Да! И сега след малко ще се върна. Добре. Оле, чакайте, тук съм. Така, тук съм. Ти си моля, че това. Ами нещо забива. Омага, престани! Айде почни, айде почни. Какво да почнем? Не се играла. Добре, аз се замотя. Добре, така.
Ти тук само... О май гад! Какъв е този, бе? Този не е админ, бе, брат. Брат, админ. Чай си ям. Ей! Не на клавиатурата, бе! Падна ми месо. Падна ми месо на клавиатурата. Не, бе, падна ми месо, бе. Я в Survival да играем. Айде Survival. Вау. Шоп. Значи пиши лар. Костана, бе? Добре, оправих. Мага, трябва да има това ние. Така. Това добре. Мага. Мисля, че да е за епизода и до следващия път.